скорошна балетна история. Става въпрос за спектакъл Лешникотрошачката. Тази случка беше миналия сезон. Танцувах Маша, главната роля в Лешникотрошачката, и почти на финала на спектакъла, излизайки на сцената, балетната ми пачка се закачи за един канделабър, свещник, който момчета от ансамбъла държат. И аз се опитах доста дълго време да се измъкна. Стори ми се като цяла вечност. Всъщност, после като гледах записа, беше някакви секунди, но беше изключително забавно и смешно, въпреки че на момента ми беше много неприятно, че провалям спектакъл един вид. Но всъщност всички много се забавлявахме след това. Това е най-забавното, което последно ми се беше случило на сцената. Аз споделих моята история, сподели и ти твоята на I Love Theatre. И ви очаквам на 21 ноември в Нощта на театрите в Софийска опера и балет.